Като ракета изригна, както стара банкнота, сказа ме точно такава комбина. Искам да е залепената за мен. Батко ще те слуша, батко ще те гледа, батко ще купува, с теб ще се надува. Батко ще те слуша, батко ще те гледа, ще те нацелува, батко ще те Se la mi cere umano, nelle
шефкаке. Браво, машино! 400 лева за оркестъра от валоризачката. Най-големият тиктокар специално. Amare parece